Пет сорта високодобивна пшеница, селекция на Zaten Union, са засяти в опитното поле на Рапу в землището на село Ябълково миналата есен. Питон, Центурион, Атлон, Аспект и Атракцион. Сортове с отлични хлебопекарни качества, устойчиви на стрес и икономически важните болести. Още за пшеницата на това опитно поле. Нека чуем. Селекцията на Zaten Union е насочена основно към устойчивост на икономически важните болести, които са разпространени на територията на България, също така устойчивост на стрес, устойчивост на засушаване и също така към най-добрата комбинация хлебопекарни качества и добивен потенциал. Питон, този сорт се представя много добре вече 3 години в почвено-климатичните условия на Южна България. Също така имаме и наблюдаваме при него една много добра устойчивост на полягане благодарение на ниските и компактни растения. Има висока устойчивост на икономически важните болести, като септориоза и ръжди. Една добра комбинация на хлебопекарни качества при подходящи условия на отглеждане. Има много висока продуктивна братимост и много висок добивен потенциал. Искам да споделя своите впечатления от миналогодишните добиви, които бяха страхотни в същите региони, в съседно землище. Имахме добиви над 980 кг. Следващия сорт, който искам да ви представя, е сорта Центурион. Средно висок сорт с висока устойчивост на полягане, устойчивост на ръжди и септориози. Този сорт можем да препоръчаме за биологично земеделие, благодарение на неговата изключителна устойчивост на икономически важните болести. Добри хлебопекарни качества. Сорта Центурион класифицираме към хлебопекарна група А. Една от нашите нови изгряващи звезди, сортът Аспект, възлагаме големи надежди на него. Сорт, който има изключителна устойчивост на засушаване и на стресови условия, също така изключително устойчив и на измръзвания. Последният сорт, който ще представим на това поле, е вече спада към средно-ранната група пшеници. Това е сортът Атлон, един много добре познат сорт и наложил се на българския пазар. Това е сорт с много високи хлебопекарни качества, група А към група Е, изключително добри показатели, както при интензивни, така и екстензивни условия на отглеждане. С оглед на това как изглеждат и как са развити посевите благодарение на отлично изведената технология на демонстрационното поле и благодарение на добрите почвено-климатични условия до момента, очаквам едни високи и добри добиви по време на жетва. В допълнение искам да ви споделя какви са сортовете. Центурион, ранен усилен сорт. Питон, ранен усилен сорт. Аспект, ранен безусилес сорт. Атлон, средно ранен безусилес сорт. С дългогодишната селекция на фирма Zaten Union, която фирма Рапул България предлага на българския пазар и на българските фермери, ние можем да гарантираме едни високопродуктивни сортове, пшеница и едни отлично произведени качествени семена, с които фермерите могат да бъдат спокойни и да разчитат на едни стабилни и високи добиви във времето. На моите масови полета аз използвам основно два сорта. Единият е на конкурентна фирма, другия имам 1300 декара атракционна фирма Пул, който вече гледам в трета година. Имам много добри показатели. От някои превъзхожда някои известни сортове. Сортовете имат много добър потенциал. Днеска сме 9 май, има 5 зелени листа. От атракциона съм доволен. Преди 2 години има Big Grad, той издържа като хабитус и като клас. Беше по-малко ударен, отколкото там сортовете на другите фирми. Атракциона е с много добър восъчен налеп и по-малко се напада от болести. Болести и съответно неприятели. И може би това го запазва при някакви такива екстремни условия, като градушки и други неща. Два съседни блока с различни сортове, той даде по-добрия резултат. Запази се по-добре от градушката.